Здравейте от modelbay.com. Днес ще ви представим един чудесен продукт, който е идеален за подарък за деца или така наречената магическа тетрадка. Тетрадката е с твърда прозрачна подвързия, има 22 листа и идва в комплект с специален химикал. Какво е специалното и магическото на тая тетрадка? Сега ще демонстрираме. Ще напишем с химикала 5 плюс 5 равно на 10. Магическото на тая тетрадка е, че написаното може да се изтрие с мокра кърпичка. Както виждате, не остава нищо, само с няколко изтривания върху тетрадката. Ако искате да изтриете по-голям текст или цялата тетрадка, това е възможно, като я поставите цялата в микроволновата печка. Това беше всичко от нас за днес. Приятен ден!